защо България не е Румъния? Не, то е ясно, че тази политическа класа, която в момента се занимава с тая тематика, че тая тематика не е любимата тематика. Това е нормално и обяснимо, защото пак казвам следното. БСП е в основата на създаването на червените олигарси, даже хора свързани с БСП и с службите на времето създадаха мутринските групировки. А да не говорим за югоембаргото, която беше нарушавана, ставаше първично натрупване на капитала, пак хора свързани с червената партия. След това щаветата беше поета от ГЕРБ. ГЕРБ дойде с надеждата на хората, че това ще е нов стил в управление. Те се казват граждани за европейско развитие на България. Но те бързо се вместиха, влезнаха в бутушите на БСП. И даже... и царя. Моля? И управлението на НДСВ. Значи при царя беше времето, когато се реанимира, когато дойде ренесанс, създаде ново време на реабилитиране на бившите сътрудници и офицери от държавна сигурност. Всъщност, по времето на царя, мафията излезе на светло и представител на една голяма групировка, наричана от тогава Свободния свят, най-голямата мафиотска групировка в България, Мултигруп, присъстваше на момент, в който тогава Сакскобургготски ставаше министър-председател. От тогава, всъщност, дойде времето на така наречената, да кажем, корпоративна корупция. Ако имало отделни играчи преди това, някой взел процент, някой участвал, там вече корупцията се канализира. Тя стана всъщност корпоративна. Създадаха се вече кръгове. Кръговите бяха първо около юпита на царя. После бяха по времето на Станишев около неговите там истории. Спомнете си. След това по времето на Бойко всичките тези играчи, които се превърнаха в корпоративни играчи, станаха, как да кажа, станаха част от ежедневието, станаха част от политическите ангажименти на управляващите. ГЕРБ винаги е работил за едлият финансов капитал, който в България много хора свързват с олигархични зависимости. Поради тази причина аз не мога да направя такава прогноза, която да каже, че в България ще се случи това, което се случило в Румъния. Колкото да не харесват нашите управляващи модела в Румъния, колкото да твърдат, че това било разчистване на сметки, това, което днес се случва, е само начин да се забави това законодателство. Едните искат едно, другите не го искат. Тоест, както стана и с самолетите. Едните казват, искаме грипен, другите казват, не, няма да е грипен, ще върнем F-16. В крайна сметка имаме ли нови самолети? В крайна сметка Каракачанов иска да регистрираме миговите. Те и тералясници. Това са едни стари, щупени тералясници. Значи Краси Каракачанов поне би трябвало малко да бъде, да има малко от малко усет, кое може да бъде прието от хората и кое не може. Аз, примерно, не съм съгласен. Парите, моите пари, вашите пари ги даваме за тези самолети, които увеличават още повече на зависимостта на България от Русия. И още повече забавят истинското влизане на България в Алианс, защото ние по документи сме влезнали, само че по въоръжение самия президент го казва. Разделени технологична пропаст. А една съвременна съвместна операция в дали ще е на наша територия или на някое друго място, няма никакво значение. Ако нямаш съвместимост с армиите от на твоите съюзници, това означава, че ти си фактически неразпознаваем за тях. Ние след малко ще говорим, ще чуем какво казва Велизар Шаламанов по тази тема. Но да се върнем на това, че вие, като говорихте за миговите, Грипен и другите самолети, да, дадохте примера за това, че БСП и ГЕРБ противоречат. БСП иска нещо, което ГЕРБ не иска. В крайна сметка, това, което го искаме всички да има действащ закон, няма да го има. Или поне няма да го има във вида, в който ние го искаме. Защото ако, примерно, ГЕРБ наложат това тяхно виждане, че в парламент трябва да се избере ръководство на комисия, може да бъдете сигурни, че това ще бъдат хора свързани точно с тези корпоративни кръгове, против които в момента хората недоволстват. И вижте колко органи за борба с корупцията. Дали? Имаше икономическа полиция, финансово разузнаване, БОРКОР. Нещата са много прости. Прокуратурата, която е държавната институция, която трябва да защитава интерес на държавата от там на обществото, практически в България е прокуратура, която работи явно за групировките, работи за олигархията. За цвят, примерно, някой дребен нарушител на закона от време на време хващат, но най-важното, абсолютно правилна е така констатацията, няма до сега, виж, политик обвинен в корупция. Има за безстопанственост, което е един начин да създадем проблем на някой, който се отклонил правия път и да му кажем, че всъщност кой управлява и кой трябва да бъде, слушан. Но такова обвинение за корупция
Няма. Кажете, един за корупция. Няма. Такова нещо няма. Има за безстопанственост. Така че, ако прокуратурата не бъде променена, най-вече главният прокурор да не е недосигаем, да може също главният прокурор да се започват разследвания, да има друг независим прокурор, който, примерно, да бори, примерно, да кажем, корупцията по висшите етажи. Знаете ли какво отговаря на това Бойко Борисов? Той казва, ако е така, ще счупим държавата. Едните ще арестуват сутринта едните, другите така си, другите. Значи, това е в главата на Бойко Борисов. Явно доста неща са объркани в главата на Бойко Борисов, защото той твърди, че България цвети и процъфтява и даже не може да разбере, що хората примерно са недоволни от неговото управление, от стабилността, като той ни предлага. Аз винаги съм казвал, че стабилност без реформи е всъщност стабилност единствено за стъклото. Той с Бойко постигна с неговите управления, три управления, сега и третото, една действително сериозна стабилност на статуквото. Тоест, корупцията като форма на държавно управление. Това е всъщност апотеоз на клептокрацията, която вече ни управлява. Всъщност, управляващите работят за един малък кръг финансови интереси, задоволяват тези корпорации и по-скоро единствената роля на управляващите е да лавира между интересите на отделните корпорации. Те да винаги да бъдат доволни. Това се вижда и в прословутата програма Санирането, което политика като политик в принцип е правилна, много правилна. Санирането. Обаче вижте за какво става дума. От една година специалисти говорят, че материалите, които използват, са некачествени, чак сега реагирах. Когато вече стана ясно и на слепите, и на глухите, че 50% от това, което е дадено за санирането, се краде. Има и нещо друго, да. Господин Андреев, което е адски любопитно. На колко възлиза програмата? 2 милиарда. 2 милиарда. За прословутите самолети, скандала и джавкането е за милиард и половина. Нещо повече, ние говорихме, ние гласувахме в 43-то събрание финансовата рамка, мисля, че 2 милиарда и половина лева гласувахме за ново въоръжение, въоръжаване точно за тези нови самолети. В крайна сметка... Милиард и половина. Специално за самолетите. Но така. По-интересното е, тъй като говорихме за борбата с корупцията, не знам дали забелязахте това изявление на ДПС депутата Йорданов. Да, Йордан Цонев, извинявам се. Йордан Цонев, че заедно с колегата си Делян Пеевски работят по закон, който е много интересно формулиран. Става въпрос за това, което казва Йордан Цонев, е, че работят закон, за който да осветли, да направи невъзможно вторичното разграбване на активите на КТБ. Питам ви вас, защото вие в така наречената група занати с Мартин Димитров имате желание да се разбере колко е върнато от първичното разграбване. Доколкото може да се вярва на този дует, защото това е един особен дует. Те ви не имат такива интересни предложения. Такова имаше и по отношение на КТБ в началото на 43-то народно събрание. Ако се спомни, пак такъв закон бях подобен, както и за офшорките. Имаш даже днес коментари за офшорките. Бих повярвал на този дует само при едно условие. Ако вътре има ясен текст, какво правим с тези повторно заграбени предприятия, които се окажа, че са заграбени? Дали те могат да си върнат в общата маса на несъстоятелността на банката и по този начин да компенсира щетите? Тогава бих казал, да, това е възможно, тези хора мислят нещо да направят. Но ако е само да забранят подобно нещо да могат да бъде направено от други хора, ми е ясно. Стария мафиотски принцип, като сме направили един удар по този начин, сега ще направим от нашите депутати, ще им направим един закон, други да не могат по този начин да направят такъв удар. Какво стана с вашето искане към Министерството на финансите да разберете колко процента са върнати от парите? От първичното разграбване. Водим сега дело по закон за достъп до обществена информация. Емко и Дунарит. Защото говорим за КТБ. Дунарит е от активите на КТБ. Да, не съм много в... Не съм финансист по принцип, но на всички стана ясно, че тук това, което стана с Дунарит и Семко, в никой случай не е български интерес. Даже аз смятам, че това е всъщност руски интерес. И имам своето обяснение. В крайна сметка, Кинтекс, къде работих? Работих на едни и същи пазари с навремето Съветския съюз. Тоест, пазарите на Съветския съюз бяха пазари на Кинтекс. Оръжието, което ние произвеждаме, е по лицензия на бившия Съветски съюз. Това оръжие ние го правим много добре, с много високо качество. Даже казват, че качеството е по-добро от това, което правят в момента в Русия. Нормално е ние къде да отидем там, където си знаем връзките. И понеже там сме явно станали доста конкурентно способни, чрез тази поръчка, защото за мен това е поръчка. Бойко Борисов
мълча в продължение на 3 месеца, после срещна пред, с работниците. С Гебрев и с работниците. Едва ли не, той реши въпроса. Ни 3 месеца той не чете ли прес? Не чете ли публикации по въпрос? Не знае ли, че неговият министър Караниколов всъщност е основният проблем на... Съдали основните проблеми на тези предприятия. Така че това нещо показва следното, че при всички случаи този проблем не беше да защити българския интерес. Беше против българския интерес. А за кой интерес е тук вече аз изказах само хипотеза. Но не е за българския интерес. Защото точно сега България фактически е доста търсена като страна, която произвежда качествени уръжейни системи и уръжие. Обаче има и други гледни точки, че може би идеята е това държавно производство да бъде изсмуквано по принципа на мултигрупи Кремиковци на входа и на, това и на изхода. Това е стара такава мафиотска схема, стара олигархична схема, така примерно в Русия държавни предприятия на времето, пък и сега, сложат опет отзад един, който да внася и да изнася. И фактически предприятието е само място, където се произвежда изделието, но то работи на минимална печалба. Печалба отива другите. Като виждаме каква е олигархичната зависимост в България от корпоративния кръг около модела, който на Делян Пеевски, всеки казва, те са в основата. Сега ние винаги търсим вече най-лесното обяснение, но аз смятам, че случая тук не е била целта точно Делян Пеевски да вземе това предприятие, защото ще е голям скандал. Нали? Тук е по-друга целта. Разбрах. Целта е била да удовлетят друг интерес, който интерес не е български. Като казвате това, си мисля дали имаше много спекулации доколко министър Караниколов е наистина на националистите човек в правителство и чи тогава интерес минава през него. Може би всъщност това, което вие казвате, че... Същия то Караниколов обясняваше в миналото народно събрание, когато го поканяхме Мартин Петър и аз го поканяхме да обяснява как точно в Бояна така тя обособена част беше продадена, въпреки че самото предприятие, дипломатическия клуб, самото предприятие е забранено за приватизация, тогава той обясняваше как като счел закона и като го тълкували юристи, точно така го тълкували. Така че тук е ясно, Караниколов изпълнява някаква политика, която не е в интерес на България. При всички случаи. Кой му възлага, трудно е да каже, защото знаете, те са особено чувствителни, ако кажеш, че той изпълнява поръчките на еди кой си, тогава най-вероятно ще бъда призован някъде да обясня вярно ли е това. Но при всички случаи това, което той правише като политик спрямо Емко Едноред, никой случай не е защитава български интерес. Да не говорим пък интерес на работници, които там щяха да останат и без работа. Цветан Цветанов каза в съставянето на това правителство, че ГЕРБ ще работи по-лесно с националистите, отколкото с вас, Реформаторския блок. Сега като ви слушам, разбирам защо е така. Какво става? Нито примерно ви кажа националистите. Моля. Защо мълчат за зависимости, които са явни вече? ГЕРБ, корпоративния модел. Кой? Защо мълчат за тоя? Примерно, чета сега Валери Симеонов хубаво тръгва да търси какво се случва в български морски флот, там с Домощиев, така. Никой от тези националисти не е казал думичка какво се случва примерно с другите скандални случаи. Примерно, ето кажем с Дунарите. Някой да сте чули от... Даже самия Каракачанов бяга от тая тема. А той все пак е ресорен военен министър. Така, какво става от дясното? Дадоха интервю Христо имам, Иванов и Атанас Атанасов. Да, хубаво. Това е една хубава стъпка. Аз подкрепям такава стъпка, нали, съвместно интервю. Но моята визия е малко по-широка. Значи, аз споделих с вас, че всъщност България в момента е окупирана от мафията, която се превръща в държавна мафия. Най-лошата мафия е държавната мафия. Значи тя не е някаква изолирана от държавата група, която работи против интерес на държавата и обществото. Самата държава почва да работи все повече и повече против интерес на обществото. Виждате в какви проекти се насочваме, които са известни като най-корупционните проекти. Колко пари се потрошават и в некачествено строителство, макар че Европа дава много пари. Факт е, че винаги след това има как да е, да има обществени поръчки и нататък. Значи, след като държавата е окупирана от държавната мафия, ние трябва първо да си върнем в държавата основните демократични принципи. Да върнем принципа на пазарното стопанство, свободата на медиите. За 10 години управление, 3 мандата на Бойко Борисов, от 39-то место по свобода на медиите сме се отишли на 140, не знам си кое. Така, значи доближили сме това, което е в Русия. Тоест, ние първо, за да върнем държавата към демокрацията, ние трябва да създадем един много по-голям и много по-широк антикорупционен блок. Блок, да кажем, който обединява всички читави и всички нормални хора, които страдат от това корупционно управление. Този блок може да има и ляво-центристски, дясно-центристски и десни.
Едва след като върнем държавата към нейните изконни демократични позиции, чак тогава ние можем да говорим за дясно и ляво. Защото в момента, ако погледнете и левите, които харесват лявото управление, и десните, които харесваме дясно управление, еднакво страдаме от една и съща групировка, която е окупирала държавата. Значи това, докато не са разберени, са решили този формат, защото хубаво ще направим дясен формат, но той не е достатъчно само да отидем там с 20-25 народни представители. И примерно да объркаме някой план на олигархията. Ако ще правим нещо съществено и значимо, е това, което говорим, да можем да го реализираме в управление. За да имаме управление, трябва да имаме поне 135 депутата, защото само при толкова депутати може да направиш радикална промяна. Иначе ще се намери винаги възможност да бъде пробито управлението. Добре, много ви благодаря. Методи Антреев от Нова република.